Хайде, мъжа. Хайде, мъжа. Хайде, Буба. Браво. Браво ти, да. Много ви обичам. Да. Много, вие сте моето злато, бе. Моля. Буба. Пас долу. Имаме си послушна гостенка. Бра! Специални поздрави за Жоро и Любо. Наслука. Ние сме съвсем добре. Утре сме на лов. Ще търсиме прасета и патици. Abre a tos.